Здравейте, аз съм Елица Стойчева, а вие гледате Cold Fashion. Какво са ни подготвили от екипът на Biologic Research, ще разберете след малко. Продължавайте да гледате. Biologic Research was born by passion for beauty. Biologic Research е родена от страстта към красотата. And Biologic Research was now born 42 years ago when cosmetic business was not really existing. Това се случва преди 42 години, когато козметичния бранш все още не съществува. And it was the passion of Josette and Yvan Alouche who created where we are now. И това е страста на Жозет и Иван Алуш, която ражда това, на което ние в момента се радваме. Приятно на събитието на Biologic Research да срещна Катрин Тасева. Първо, абсолютни адмирации от нашия екип за многобройните успехи при теб, които не спират. Сигурна съм, че и сега, преди огромния олимпийски форум, всичко ще продължи. Върви ли подготовката или си позволила малко да има почивка през лятото? Все пак една-две седмици. Ами, здравейте! Много се радвам, че съм тук поканена на това събитие, на това прекрасно събитие. Искам да отбележа само, че е много красиво наистина. Подготовката ми продължава с пълни сили, защото остава точно един месец до заминаването за Олимпийските игри. Така че нямаме много време за почивка и за по-леки тренировки, така че продължаваме с пълна сила да се подготвяме за Олимпийските игри. Стискаме палци целия екип и сме сигурни, че ще има хубави новини. Гимнастичките сте едни от най-красивите спортистки. Затова за мен е интересно, тъй като се намираме и на събитие на Biologic Research, грижиш ли се по-специално за кожата си? Ами, не полагам кой знае какви грижи. Може би наистина не полагам достатъчно грижи за кожата си, но доколкото мога се старая да го правя, преоткрих марката и наистина съм много-много доволна. И всъщност, откакто я открих, я използвам само нея. Много ми харесва. Моята дерматоложка също ми я препоръча и наистина съм много доволна. Не съм очаквала толкова добре да повлияе на кожата ми. Чудесно звучи. Да завършим с едно хубаво пожелание към жените. За нас е много важно кожата ни да е съвършена, но е важно и как се чувстваме отвътре, така че какво би казала на всяко едно младо момиче, което мечтае за твоите успехи? Ами да следва мечтите си и да вярва силно, че те ще се случат. Да не се страхува, да бъдат смели. Много благодаря за отделеното време. Успех с подготовката. Стискаме палци за медал. Благодаря, благодаря от сърце. Здравей! Изключително ми е приятно да срещам хора, които правят едно интересно съдържание в социалните мрежи, а не просто поредните постове. Виждаме се на събитие на Biologic Research. Спомена ми, че си познавач на марката, така че разкажи ни за твоята рутина с нея. Аз съм голям фен на марката от момента, в който се запознах с първия продукт техен, който ми попадна, и това е лосиона P50. Аз ползвам W, който е малко по-зачувствителни кожи и такива, които са малко по-реактивни. И
Представи си го нещо като светия грал в козметиката. В момента, в който той е киселина, която технически слагаш преди грижата ти и тя, освен че ексфолира, за мишче 50 означава 50 дни, в които кожата се обновява, помага и на кожата ти да усвои много по-добре всички следващи продукти. И за мен, ако трябва да започнеш да ползваш Biologique Recherche, със сигурност трябва да стартираш с P50 и вече те са, мисля, 4 разновидности, да си избереш този, който е адекватен за твоята кожа спрямо нейните нужди, както е в случая за мен W, който е чувствителната. Много твои последователки в социалната мрежа съм убедена, че взимат предвид всички съвети, които им даваш с постовете си, цялото съдържание, което им предлагаш, но кажи, кой според теб е най-важният съвет за това да имаме една си сияща и здрава кожа? Аз не съм най-големият експерт по сиящата и здрава кожа, понеже съм с атопична такава и именно заради това съм наблегнала върху това да се науча как да се грижа за своята кожа, за да минимизирам на максимум тези моменти на обостряне в случая на атопичния дерматит. И да, това, което много ми е помагало, е да си водя, аз му казвам, нещо като дневник на кожата. И в един, ако имаш някакъв кожен проблем, който има нужда да го адресираш по един или друг начин, да наблюдаваш с какво се храниш, с какви продукти ползваш в един ден, къде си дори, защото понякога имаш неща, които се отразяват като влагата, като, ако щеш, твърдостта на водата. Това съм го изпитала по най-глупавия начин. И в момента, в който водиш нещо като дневник за някакъв период от месец и половина, два, ти можеш да видиш патърни, които се повтарят. И можеш да разбереш кое реално тригърва възпаления или проблеми с кожата и кое всъщност успокоява твоята кожа и помага. Така че за мен това, което наистина е сработило най-добре, е да правя този тип проследяване и така по някакъв начин дори да отсея продуктите, които сработват добре с моята кожа. Никога не съм се сещала, но наистина един такъв дневник на кожата би ни бил много полезен. Сега сме в началото на лятото. Летният сезон е изключително опасен за нашата кожа, ако не се грижим правилно за нея. Кажи ми, къде ще го прекараш ти и какво си намислила? Аз вече успях да се разпиша с една лятна ваканция, да го кажем, от 2 седмици в Лимнос, където отидохме с идеята да караме кайтсърф. Приятели, нямаше вятър нито един ден. В общи линии беше доста греда по отношение на причината, за която отидохме на този остров, но пък успяхме в крайна сметка да си изкараме супер. Лимнос е страхотен остров, ако искаш да наистина да изследваш някакви, ако щеш, чудеса на природата, защото има една малка пустиня, смисъл пустинен пясък в Европа, което е някакъв доста голям феномен. Има вулканични скали, застинали от преди хиляди години, аз не знам. Но просто наистина е много интересно място, ако искаш да си едновременно в Гърция, но да не я преживееш по този типичния начин, по който сме свикнали да прекарваме Гърция, малко по-приключенски. Много добре ми звучи, пожелавам да повториш, за да се случи всичко и с кайта. И разбира се, за лятото няма как да не ти пожелая да не забравиш и слънцезащитата за кожата, както и всички наши зрители. Много благодаря за това, че ни разказа за твоята бюти рутина. И аз ти благодаря за интереса. След прекрасната лекция, на която имахме честта с екипа да бъдем гости, имам и удоволствието да си говоря с за мен лицето на Biologique Recherche за България. Кожата е най-големият ни орган и наистина е много важно как се грижим за нея. Промени ли интересната година и пандемията грижата на българката към кожата и станаха ли хората по-претенциозни към себе си? Здравейте! Аз мисля, че не по-претенциозни, а станаха по-грижовни. Може би защото бяха повече у дома, може би защото бяха повече и с половинките си, или пък имаха време да се погледнат малко повече в огледалото, но действително
В България ние се радваме така на добър успех и на добра разпознаваемост на марката от нашите крайни клиенти. Те някак си през това време съвсем повярваха в силата на Biologic Recherche и се придържат към нашите препоръки. Още повече, че действително COVID, носенето на маски, влоши някои състояния на кожата или пък вече, ако до сега сме имали един проблем, сега имаме друг проблем. И всичко това изисква много персонализирано, много лична грижа. Това, което е работило до сега, вече може би не действа и затова хората започнаха да се обръщат повече към професионалистите, защото Biologic Recherche е професионална марка. Вие знаете, продуктите на марката не се продават онлайн, в магазини, в аптеки, а само след консултация с специалист и персонални препоръки. Разбира се, най-добре е и да имаме възможност поне два пъти в месеца да посещаваме специалист, защото това е едно допълнително надграждане в грижата за кожата. Това, че веднага след като може да се пътува голяма част от екипа на Biologic Recherche дойде в София, за да презентира, е много добра атестация за развитието на марката в България. Представих три нови продукта, които разбрахме, че скоро ще бъдат достъпни и за дамите в България. За вас, кой е личният ви фаворит сред тези нови предложения? Действително за нас това идване е голямо признание. Голямо признание, усещане за привилегия, за различност и това е оценка за нашата работа през последната година и половина. Те дойдоха и искаха да видят нашите партньори. Ние днеска посетихме 5 от нашите партньори в София и са очаровани от това, което видяха в България. Вече някак си знаят защо в България се случват нещата. Да, представихме серумът за околоочен контур, който е специално създаден за подпухналост по различни причини. Това ще бъде едно голямо спасение за много хора и много хора го чакат. Ще го имаме в средата на юли в България. Представихме една нова серия, която е от няколко продукта и е предназначена за нетолерантните кожи, такива на които не могат абсолютно нищо да използват. И едни много интересни пластири, които са решение за локализирани пигментни петна. Всичко ми е фаворит на мен в Biologic Recherche, но мисля, че серията за нетолерантни кожи ще бъде от голяма полза за хората в България, защото знам колко може да се страда, ако не се чувстваш добре в кожата си. Страхотен израз е това да се чувстваме добре в кожата си. Започваме летния сезон с това чудесно парти, но летния сезон предлага и едни големи предизвикателства за нашата кожа. Какво ще посъветвате нашите зрители на първо място да предприемат, за да бъде тя сияйна и здрава? Да хидратират. Никога да не излизат без слънцезащитен продукт. Да пият много вода. Да не се излагат неразумно на слънце. Никога във времето, когато е най-силно слънцето, между 12 и 2-3 часа. И да обичат морето, слънцето, но винаги със мисъл за здравето на кожата, защото кожата има памет. Има едно такова понятие, когато говорим за характеристики на кожата, слънчев капитал. И този слънчев капитал има изчерпване. Това е устойчивостта към слънчево изгаряне и към така поносимост на слънчевите лъчи. Ако, примерно, аз на 20 години съм почернявала по-бързо, сега вече по-бавно почернявам, защото кожата ми не реагира толкова добре на слънцето.
и е много важно през целия си живот да се пазим и да се защитаваме. Това сега майките вече са много по-грамотни и се грижат за кожата на децата си. Но така преди години знаехме, че се печем, след това с кисело мляко и да. Но сега най-важното е да защитаваме, да пазим кожата си. Никакво изгаряне, никакво. Много ви благодаря. Пожелавам и за вас, освен тези прекрасни нови продукти, много нова работа и нови партньори, да остане време за хубава почивка на слънце в умерени количества. Благодаря ви, вие да сте здрави, целият екип на Code Fashion, уважавам ви, обичам ви. Мария Бонева, много ти благодаря. Страхотни сте, продължавайте да правите това, което най-добре можете да правите. Както обичаме да казваме, симпатиите са взаимни. Благодаря ви. Здравей, винаги ми е уникално приятно да се видим, защото си много лъчезарен и позитивен човек. Днес Biology Crusher ни представиха нови продукти. Знам, че преди хубавия грим, който ти да направиш, е важно да имаме една хубава и здрава кожа. Разкажи ми за твоята среща с техните продукти. Използваш ли ги? Любител ли си? Аз съм фен от 3 години на марката. Тогава се запознахме и сме неразделни. Много често, както казваш, грима е всъщност върви с хубава грижа за кожата. Когато клиентите ме попитат как така грима издържа цял ден, нали, какво е важно, нали, да направят, когато идват на курсове по самогримиране, казвам, че ако една къща няма основа здрава и стабилна, тя няма как, колкото и да е красива отгоре, няма как да издържи. Така че грижата да е добре хидратирана кожата, всъщност прави това грима да издържа добре. Или всъщност да сме без грим и да се чувстваме добре в собствената си кожа. Да се чувстваме добре в кожата си, може би е и мотото на марката, защото всеки казва, че се чувства много добре след като изпробва. Коя е твоята серия от всички техни продукти? Аз обичам да комбинирам и да кажа така, че зависи от сезона. В момента използвам повече хидратиращи покрай лятото и гледам да не са омазняващи продукти. Не искам да подхлъзвам никой с това какво аз точно използвам, защото той е много различен за всяка кожа. Било то по личните проблеми, било то заради сезоните, заради това, че сме жени, хормонално се променяме. По-скоро мога да кажа това, че отскоро Ваня също е фен. От около 3 месеца той използва също продукти, които са си неговата грижа за кожата. И аз се опитам да му кажа, пробай това, пробай другите. Не, това е моята грижа. Те са ми казали, че това е за моята кожа след скинчек, така че това използва той. Затова казвам, че всеки си намира неговото в грижата за кожата на Biologic и не може да се препоръчва нещо конкретно. Много е важна наистина консултацията със специалист, няколко пъти го подчертаха тази вечер. В началото на летния сезон няма как да не те попитам къде ще изложиш кожата си на слънце. Ами, аз вече бях веднъж в Хърватска на море, сега ни предстои още веднъж. Вероятно и трети път ще отида, най-много там обичам, защото морето е много чисто, хубава вода. Слънцето тази година дори мен ме изненада, когато бях с 50 фактор на лицето и на декотето на Biologic и там не изгорях, но тялото ми хубаво изгоря, така че където и да сме, нали, където и да се потапяме в морето, задължително не трябва да забравяме 50 фактор. Много благодаря, пожелавам да се насладиш на прекрасната вечер, която са ни направили от Biologic и разбира се да те видим на море, защо не и в България? Ами със сигурност ще отидем и тук, просто тези по-дългосрочните вероятно ще са там, тук си ние вкъщи. Благодаря много и хубаво лято от нашия екип. Изключително ми е приятно да разговарям с изпълнителният директор на Biologic Research, господин Рупърт Шмидт. Добре дошли в България от нашия екип. Welcome to Bulgaria. Thank you so much. It's a pleasure to be with you tonight. Много благодаря, за мен е удоволствие да бъда тук днес. Как решихте да посетите България, това да бъде първата страна след COVID времената? How come you decided to visit Bulgaria as the first country after the COVID crisis? Because Bulgaria is close to our heart. Okay. България е много близко до сърцата ни.
And this event was organized long time ago, and we really wanted to do our first event here, and it's a pleasure to be here tonight. Това събитие беше организирано преди много време и искахме най-после да го реализираме, защото тук наистина за нас е специално място. В вашата интродукция вие много говорихте за уелнес и за уелнес процедурите. На какво място според вас е България в този уелнес сектор? In your introductory words, you mentioned the wellness sector, the wellness products. How does Bulgaria stand in the wellness business? You know, the whole world has discovered wellness a couple of years ago. Знаете, че целият свят откри wellness преди няколко години. And I don't know Bulgaria very well, but I believe that what has happened all around the world has also happened in Bulgaria. Аз не познавам ситуацията в България много добре, но си мисля, че каквото се случва по света, се случва и тук. And COVID has even emphasized the need of wellness. Всъщност пандемията от COVID даже задълбочи необходимостта от това ние да се грижим за себе си чрез wellness. Each of us wants to take care of himself and also the important thing is that beauty, your face, the way you interact with people is a key element of life and wellness. Всички се трябва да се грижим за себе си, трябва да се грижим за красотата си и начинът по който изглеждаме и начинът по който си взаимодействаме с околните е всъщност една проява на wellness. And it's just the beginning. Wellness is just starting now. И всъщност концепцията wellness едва сега започва да се развива. В този ред на мисли вие представихте тази вечер три нови продукта. На къде според вас ще се развива целият сектор, в който работите след годината, която изживяхме? Today you presented three new products and lines. So where do you think the beauty industry will be heading after this one year off? The beauty industry is divided in a lot of different sectors. Beauty индустрията е разделена на няколко различни сектора. For example, during COVID times, the makeup business went down and the cosmeceutical business went up because people took care of themselves when they were locked down or working remote, for example. Например, бизнеса на декоративната козметика, гримовете, се смали драстично, защото хората си живееха, стояха си вкъщи, не ходеха на работа и всъщност имаха повече възможност да се погрижат за себе си, така че козметичните продукти започнаха да се използват още повече. What I'm sure of is that all consumer will want more and more to be aware of what they eat, of what they drink, of what they put on their skin. Това, в което съм убеден, е, че всички потребители ще държат още повече на това да знаят с какво се хранят, какво пият и какво поставят като продукт върху лицето си. I also believe that nowadays we know that each of us is unique, that the skin of each of us is unique. So with those two trends, what I believe is that the beauty industry will go quickly for more and more personalization and more customized approach. В същото време всички ние сме единствени, уникални, нашата кожа също. Така че тези две тенденции за персонализация на бюти индустрията, според мен, ще бъдат водещите. Вашият бранд е все по-популярен в България и все по-обичан не само от дамите, а и от мъжете. Затова ние ви очакваме отново да ни представяте нови продукти. Your brand is gaining popularity and it is widely loved not only by women but by men too. So we look forward to having you here soon to present new products.
И разбира се, очакваме да ни представяте още и още нови продукти, с които да се чувстваме още по-добре в нашата кожа. Products that will make us feel even better in our skin. Благодарим ви за това интервю и ви очаквам отново в България. Thank you for this interview and we look forward to having you again. Thank you so much. It's a pleasure to be here. It's our first trip abroad since a long time and I promise we will come back. Много ви благодаря. За нас винаги удоволствие да бъдем тук. А това е първото ни посещение в чужбина след COVID-кризата. Така че за нас това е особено ценно преживяване. Благодаря ви.